Здравейте хора, ще снимаме Crossbar Challenge. С мен. Нека съм мързвиге. Така, лодка. Като цяло това ще е нашия първи клип, в който ние ще правим. Тоест в моя канал ще го качим. Да, ще качваме и в Неймар Джуниор ще писа. Да. И така, като цяло ние ще снимаме много повече футбол, отколкото гейминг на някакви други игри. И в контекста на този канал Има много малко. Даже няма да има гейминг, защото не мога да си намеря хубава програма. От сега знаете какво ви зелена да ви тръгва. Ако искате, предложете някаква друга. да. Игра на FIFA Mobile. Няма да ви казвам какво имам. Защото ако ви кажете, викате, ти си хакер, ти всичко хакваш, то имаш локи пачер. Тихо е. Това ще е локи пачер, аз искам да го изтрия. Просто мисля да си стегля някоя игра с хак. И да, ние като цяло сега ще почнем един момент само. Така, сега ще целим горна града. Така, аз нямам проблем някой да ми знае името, така че да си знаете, аз казвам Пламен. Моето име е Николай. Неговото име е Николай. И да, направо да започвам. Бой! Ау! Нищо. Пуснахме го малко да гони, да има време да си седна. Само тук, като съм си седнал, да не го перне с тази топка, защото го знаем колко е криво. Не. И как казвам. Бери си тази топка от тук. Аре, давай! Да, не си тръкляс. Тракласа! Чули? Чули, Пламене! После ще целим от центъра, ако има време. Може да правим някой урочец. Как да въртим по-лесно или нещо такова? Ние целим от корнера. С тия, които разбират футбол, ще ли си сметкат разпрани? Ага. Ние се едно не се смеем един на друг като разправи, ама... Зад съм! После с една друга топка ще целим с рабора, с който аз изключително ще го бия от първия път целя с рабора. Ама само че ще е от по-близо. Ми с рабора, нали? Сега това като... Не! Мога даже да го направя за забавя, къде аз трябва да си изтегля първо за обработване. 3 минути си имаме изпил. Сам! Я, чакай! Къде си? Ела по-напред, ела малко към топката. Ще босна! Чакай! Чакай! Обърни се! Добре, давай. Страничните считат ли си? Не. Окей. Отзад съм. И така, който види по-близо в главата да не се чуди нещо, ще се постри. Да, прилича малко на орангутан, ама няма нищо. Малко съм. Не малко. Не исках да те обиждам, зато и казах малко. Спрете мръсната чалга! И да хлебем. О!
Аре, бе. Искам да ти бия провала. Майката. Нали знаеш, че това мога да стри на 2? Нали знаеш, че това мога да стри на 2? Стига да удръж това! Мрежата на която сме ставили стои. Забрахме да правим време до 5. Един. Букук. Леко е. Аз искам да си взема шеф. Не, дай да стена последно градата. Комат ми, бро, комат ми. Аз и тръгвам. И сега? Дайте да го бия и да свършваме клипчето. Ще направим кратка пауза. Да отида да се напокърка с вода. И така, ние отиваме сега да се пострижа и после пак ще дойдем. Ще се върнем за ваше след няколко секунди, за наше след 1 час. Утре ще... Вие влог за футбола ще го гледате сигурно утре. Други ден ще... Не, всъщност други ден, защото трябва да се тегля програма за обработване и да обработа клипчето. Да, също да. И ще качим после влог из Плевен, защото ние си живеем в Плевен. Мога да отидем... Да нашата красива природа, любиш. Да покажем... Да замисли и това за като GoPro-то да таковаме. Кой е GoPro-то? Ще ти направим едно такова като за GoPro и ще правим такова first person паркур. Това ще е много добра идея, така че няма да има футбол само в този канал. Така че да, хора, надявам се клипът да ви е харесал, subscribe, тук има охлюв. Да, лайк. Съответно, ако не ви е харесало клипчето, дизлайк, коментирайте, оценяйте и ще се видим следващия път.